Болкер избухва в тази ситуация. Тук намира той две бързи убийства и тук много бързо 2-3 ретейк ситуация за отбора на Бипро. Само Рокинг и Вилтрек стават живи. Обаче тук вече Рокинг на близка позиция започва той да чисти сайта. О, после... Рокинг доста е близо дори до няколко играча. Най-сетне проверяват, но трябва да се намеси последния от Пит. О, браво, тук на Рокинг дъбъл кил за него. Става сам Рей Уейкър, имат смок за Цето. О, Рей Уейкър! Рей Уейкър! Със сизит! Какво ще направи? Няма да реши да продължи да, продължи да агресира от ситуацията. О, обаче тук ще бъде Рокинг за нацисът отбора на Пейто. Рокинг! Какъв спре от негова страна. Успява да събере последните живи играчи на отбора на Фейт. Просто до момента рунд за рунд играят и двата отбора. Два рунд. Фейто вече успяха да влязат на сайт. О, забива запален тук Вилтрекс, Сето е хвърнал там на пул. Право тук на Рейлекър, успява на гапа да файн Рокинг. Рейлекър за второ убийство. Дъбъл Меджик успява да намери Вилтрекс, става сам самичък. Рафто 1-2, клъч ситуация за него. Рафто сега да спрема, браво на Рафто! Какво се случва? Отново креста, която им коства рудна на Фейт. Решиха може би да се опитат да го изненадат, но там Рафто беше подготвен. За пореден път... Страна Рейлек успя той да убие Дъбъл Меджик, обаче след което се намира Изикс. Така че те идват с тук двата отбора, остават пак 2-2. Охо, тук Рафто се сбива на банан с Богера, обаче да видим сега тук право на Рафто, въпреки че Богер доста така го настреля, Рафто успя да го елиминира. Така че тук сам самичък оставя на Рейлекър да клъчва 1-2 с това USP. До момента две убийства успява да намери, ще успее ли да направи коткила в този пистол рунд. И да вземе евентуално петия рунд за отбора на Фейт. Бомбата така е доста опен план. Браво, баш тук на Рейлекър. Много добър рефлекс. О, Рейлекър! Този клод кил. Компенсира се, въпреки че успя да убие Double Magic своят отборник малко. Към лайбрери на май 11-та тази позиция, където ще можеше да нецне евентуално през лайбрери тук да се пробва да контесне този плант. Обаче ще игра, да, определено тук ще играят за този ретейк момчета от Фейт. Въпросът е дали ще успеят да намерят веднага поне едно бързо убийство тук, за да се поставят в 2-1 ситуация. Мар успява да намери Денислав. Сега да видим тук само Вилтрекс 2-1, коя ситуация намира той Бокера. Знае вече къде се намира и последния играч на Фейт. Въпросът е, че трябва да се разбърза Мар. О, Вилтрекс! Браво, тук на Вилтрекс. Че тук Фейт трябва да играят за този ретейк. Взеха своите автерпан позиции момчета от Бипро и само в този момент трябва да очакват опита на Фейт за ретейк и да се опитат да ги елиминират по възможно най-бързия начин. Определено тук Вилтрекс е изключително важен. О, обаче сега тук Рейн Уейкър. Вилтрекс намира първо да убийство. Рейкър го е фрагва. Рокинг също така намира Дъбъл Меджик. Едно в една ситуация. Рокинг, браво тук на Рокинг! Първа карта в полза на Бипро. И всичко приключва. 16-6 резултат. Фейт тук изгубиха техния мап пик. Че вече имате една идея, Фейт, какво се случва. Рейлекър тук почва да спрева. Право на Рейлекър. 2 кило през смолка. Ще има ли трети Зиг за сметка? Това че беше леко паш, успя да намери. Богер сега тук трейдва веднага Денислав. Рокинг рефрайва. Зиг намира Мар. Право тук на дуплика. Отново ловата намира. Само за съжаление едно убийство. Рокинг с още един фраг. Дъбъл за него. И сега Рокинг. Определени двамата играчи няма да рискуват. Ще изчакат, разбира се, противникът играч да направи първи грешка. Но тук Рокинг може навсякъде по картата, дава Magic си. Дава тази сметка, но въпреки това. Залага най-двете бомби и да видим какво ще се случи. Въпреки че Double Magic тук не, може чу. Да надучи, да. Май, мисля, че... Но в случая може да се върне Рокинг, буквално може да влезе навсякъде. Така, Рокинг, има, да има, говорим... има и достатъчно време да прави колкото фейкове си иска в тази ситуация. Но тук просто ще бъде натиграване на капитаните в тази ситуация. Едно в една куча ситуация, точно капитан, срещу капитан. Въпросът е кой ще успее да майндгеймне другия по-добре. Именно, да, вече пак... остава и все по-малко време, само 15 секунди. Дъбъл Меджик сега тук. Оооо, изтърва и стрела на Рокинг. Успя да го лек шот е Рокинг. Тук ще клъчне обаче този рунд за своя добор. Трипл кил за него. И най-накрая този трети рунд за момчета от Бипро. Опита се като че ли да така... Отново се опитат да резнат, така да скажат, пътеките на Бипро. Следят да няма да изгубят контрол. Много агресивен тук, Рейлекър помидал. Много би за него спрей трансвърва върху Зикс, трипл кил за него. Рейлекър направо излиза и разсипва отборът на Бипро. Марс намира едно убийство на Денис.